Здравейте, по света и у нас в 7. Още 160 заразени с коронавирус у нас за последното денонощие. Направените тестове са малко над 3500. 4,5% на заразените. 726 души са в болница. От доказаните над 19280 случая 13867 са се излекували, което означава, че близо 72% са се преборили с болестта. Жертвите на щама са 12 за последните 24 часа. Най-много нови случаи има в София 38 и в Бургас 25. А след като стана ясно, че ученик от 8-ми клас е с положителен тест за коронавирус, днес езиковата гимназия Иван Вазов в Пловдив ще бъде дезинфекцирана. Съучениците на момчето ще преминат на онлайн обучение. За сега учителите няма да бъдат слагани под карантина. И към международните акценти в емисията, земетресение с сила 4,6 разлюля Албания. Трусът е с епицентър на около 30 км от град Елбасан. През цялата нощ в страната са регистрирани слаби и сравнително по-силни земетресения. Към момента няма данни за пострадали хора или материални щети. В Беларус сблъсъци между полицията и протестиращите по време на поредния митинг срещу президента Александър Лукашенко. Хиляди излязоха по улиците на Минск, след като стана ясно, че Лукашенко тайно е положил клетва като президент за шести пореден мандат. Противниците на държавния глава блокираха централната част на столицата и за пореден ден настояха за неговото оттегляне. Полицията използва сълзотворен газ и водни оръдия, има и пострадали протестиращи. Напрежение и в Съединените щати. Десетки хиляди се събраха на протести срещу расовата дискриминация. Шествие имаше в много градове, а повод за недоволството е убийството на чернокожата Бриона Тейлър. Тя беше застреляна в дома си от трима полицаи по време на обиск. Прокуратурата повдигна обвинение само на един от служителите на реда, при това не за убийство, а за престъпна небрежност. Максималната присъда, която полицаят може да получи, е до 15 години. Случаят Тейлър привлече вниманието и на десетки американски знаменитости, които се обявиха за край на полицейското насилие и справедливост за убитите чернокожи и техните семейства. Малък астероид ще премине близо до Земята днес. Той е забелязан от учените едва миналата седмица и преминава до планетата ни на всеки 372 дни. Астероидът е наречен 2020 SW и е с размери до 10 км. Движи се със скорост 27 900 км в час и ще премине на около 22 000 км над Земята. Той няма да може да се наблюдава с просто око, но с помощта на телескоп може да бъде видян като бавно движеща се звезда. Специална програма на НАСА наблюдава небето ежедневно за приближаващи небесни тела. Счита се, че в близост до Земята има 100 милиона малки астероида като този. И за финал информация за някои ограничения по пътищата в страната. Бъдете внимателни по магистрала Хемус между Ветрино и Суворово в двете посоки. Там се почистват съоръжения и канавки. Движението в участъка Стара Загора-Казанлък при 213 км в посока Стара Загора е в една лента поради повредено съоръжение на моста на пътен възел при село Якута. Още проверена информация ще откриете в сайта ни bntnews.bg, както и в мобилното ни приложение. Последвайте страницата на По света и у нас и във Facebook.